Здравейте, аз съм Радо от Интерматрак и днес ще ви представя тапицирано легло дипломат на марка Креатив. Тапицираното легло, което виждате при нас изложено е с най-високата му табла на 135 см височина. Може да бъде изработено и с табла на 110 см. Също така и високата табла се предлага и вариант с уши. Можем да променяме височината по ваш избор, тъй като самия производител е много гъвкав. Тапицираното легло в момента е с високите царги, които са на 40 см, а може да бъде предложено с по-ниски на 30 см. Тапицираното легло разполага с газови амортисьори за повдигане. В цената на комплекта не е включена подматрачната рамка, но може да бъде добавена такава. Доста лесно се отваря плавно, а мястото долу е огромно. Има място дори да съберете един човек. Този модел може да бъде изработен в над 6000 цвята, като може да бъде в плюш, еко кожа или текстил, както го виждате при нас. Външните царги могат да бъдат направени с копчета, както и самата табла. Това е честър табла, винтаж стил, но стои доста модерно. Тапицираното легло е с доста здрава конструкция, тъй като две кутии лягат на земята. Може да бъде направено и с крачета, ако искате да може по-лесно да се почиства отдолу. Това е тапицирано легло на Креатив. Заповядайте в канала ни за още други съвети.